Предстои откриване на процедура за нова поръчка за възлагане на снегопочистване и зимно поддържане на Добрич. Експертите в областта на обществените поръчки вече работят като как да бъде оформен новия договор, защото така успяхме да открием доста слабости в сега действащия. Неясно е отчитането, не са много ясни възможности за санкциониране и така нататък. Т.е. има слабости в текста на договора, които се надявам сега да бъдат отстранени в следващата процедура. Заместник кметът по финансите опроверга твърденията, че средствата за снегопочистване са свършили, затова по-голямата част от улиците са в окаяно състояние. За 2017 година все още разход не е правен за зимно поддържане и снегопочистване, предвид, че са заложени 600 000 все пак в план сметката за чистота и в бюджета. Така че ние все още не можем да кажем стигат или не стигат, докато те не представят какви разходи са направили, съответно ние да одобриме техните отчети. Димова съобщи, че снегопочистващата фирма е получавала непрекъснато информация от общината за конфликтните точки и заледени участъци, но почистването е въпрос на вътрешна организация на оператора, в която администрацията не се намесва. Очевидното несправяне с зимното поддържане в града вероятно ще доведе до санкции. Мислим, разбира се, според възможностите на договора, каквото той ни позволява, за свършена работа, за несвършена, но това е... Така или иначе, този разговор ще се води в момента, в който ние получим отчетите за свършена работа. А това няма как да се случи преди края на месеца. Така че в случая сме в тази ситуация. Ние до момента сме приели свършена работа за месец декември. Там, да, не се съгласихме с едно известно количество работа. Сега през януари ни предстои същото. Но по средата на отчетния период просто това няма как да се случи.